Квак, квак, хора и добре дошли отново в канала ми. Аз се превърнах в патица. Усещам как сега ми се променя. Сигурно съм. Но просто не знам, обичам да се маскирам в някои работи. Но какво от това? Ако няма си показвам лицето, просто да е по силите ми. Но вие имате силата. Като достигнем 1000 абоната и това видео събере 100 лайка, аз ще си показвам лицето и за да не загубим аудитория като Dream, как си показва, препоръчвам канала за Вултър, ако искате да сте по-информирани за тези нещата. И квак. Сега ще ви кажа едно нещо, което е фатално. В Северна Корея няма интернет, няма телефони. Дори обикновените хора не могат да карат кола. Нямат сателити. Имат радиа, които не могат да се изключат и се вградени буквално в стената. Като се запали пожар в къщата на севернокорейско семейство, трябва първо да спаси скапата картина на лидера им, Ким Ир Сен, Ким Чен Ир и Ким Чен Ун. Те имате по една такава картина, от една такава картина на някакъв лидер. И просто да, и като спасиш тази картина, чак тогава може да си помагаш да помогне на семейството да изчезне. И да, много спаси съпружа. Което това е фатално и като се заключвам в затвора 3 поколения. Значи ти, синовете ти, внуците ти и правнуците ти остават в затвора. Тоест, вашите деца, внуците ви и правнуците ви си прекарват целия живот. Не. И внуците ви прекарват целия живот и при правнуците вече ви пускат. Това вече в Северна Корея е фатално. Пожелавам ви никога да се срещате с тая държава.